Привилек SM9 е другия висококачествен телефон на Привилек от тази година. Комплектът е стандартен, като единствено включва в повече втора резервна батерия, която ще ви трябва. Нека да започнем с зарядното. То е същото като Привилек SM2+. Използва USB, micro-USB кабела, едновременно да се зарежда и синхронизира телефона. Същите слушалки като в Привилек SM2+, само че с малко по-друг външен вид. Ето, от тук съответно приемате и отхвърляте обаждания и микрофонът. Втората батерия, резервна. За да я заредите, ще трябва да махнете другата батерия от телефона, тъй като няма допълнително външно зарядно. Микрофибърната кърпа. Дискът с краткото ръководство. И краткото ръководство на потребителя на български и съответно гаранционната карта. Привилек SM9 е с висококачествен капацитивен сензорен екран от 4,1 инча. От лявата страна на телефона е разположен 3,5 мм жак за слушалките. Отдясно съответно бутонът за камерата и бутоните за увеличаване и намаляване силата на звука. От горната част се намира USB порта. Бутонът за включване и изключване. Антената за телескопичната антена за гледане на телевизия. Виждате колко е дълга, но е доста тъничка, така че трябва да внимавате да не я повредите. Така. Отпред съответно са стандартните бутони. Те не са капацитивни, хардуерни бутони. В горната част на телефона се виждат сензорите за Proximity сензора, сензора за автоматично регулиране на подсветката и втората камера. Гърба на Привилек SM9 е с много интересна преливка. В горната част става тъмна до черно, надолу и се светлява до светло-синьо. Много стилно е, много качествено изглежда и е много оригинално. В горната част е камерата и LED светкавицата, а високоговорителът се намира в долната част. Съответно, най-отдолу се намират изхода за вързване на сиджинка, микрофона и слота за отваряне на капак. Тук се подпъхва. Тук доста сила трябва да упражните. Същия тънък капак. В практика телефона може да се каже, че е монолитен, защото единственото, което се откача е тънкия капак, пластмасата от гърба. Така отдолу е батерията на телефона. След като я махнем, получаваме достъп до двата слота за SIM карти. И съответно
Тук отгоре поставяме microSD картата, която може да е с капацитет до 32 ГБ. За разлика от SM2+, в SM9 тя е достъпна по всяко време, не е необходимо да махате батерията. Privilec SM9 е телефон, работещ под Android операционна система и с Dual SIM интерфейс. Основните настройки за поведението на телефона, съобщенията и други неща, касаещи Dual SIM интерфейса, може да направите от SIM Management менюто в Settings. Тук може да определите по поведението по подразбиране за гласовите обаждания, съобщението, връзката с интернет и роуминг информацията. За гласовите обаждания може да избирате по подразбиране да е един от двата оператора или всеки път телефона да ви пита какво да направи. По същия начин е положението и с съобщенията. За сега, за да ви покажа, ще оставим Globo като оператор по подразбиране за изходящите обаждания. Когато се надминете в телефонът, отгоре получавате индикация, че оператора по подразбиране е Globo. По всяко време може да го смените, ако привлачвайки менюто посочите MTEL. Сега ще го върнем на Always Ask. Обаждането сега ще изберем Николай Стайков. При обаждането вие виждате, че телефонът пита кой оператор да използва, избираме Globo и правим изходящото обаждане. На работния плод, на основния екран на работния плод са разположени иконки, папки и други шорткъти и приложения, които вие сте поставили. Както на основния работен екран, така и има допълнителни екрани, на които може да поставяте уиджети или информация, която искате да виждате бързо и достъпно. Ето в този случай, тук сме сложили Twitter и Facebook акаунти. Премахването на шорткът към приложение става бързо и лесно, задържате и хвърляте в кошчето. Впоследствие, ако искате да го възстановите, намирате приложението в основното меню и го връщате. Задържате и поставяте. По същия начин може да поставяте на работния плод по няколко приложения в папка. Задържате, избирате Folders и поставяте желаните шорткъти в него. Уиджетите могат също да бъдат изтривани и пренареждани, а добавянето на нов уиджет става от уиджет секцията. Телефонията и приложението на телефонът в SM9, както и останалите приложения, които вървят с Android операционната система, са стандартни. Тук обаче виждаме допълнителни неща в интерфейса. Ето, примерно в основното меню имаме шорткъти до често използваните, свалените и работещи приложения. Това е допълнителна надстройка на операционната система. В телефонът имаме достъп до
клавиатурата за въвеждане на номера. Телефона поддържа Smart Dial. Виждаме всички телефони, които съдържат 1, 2, 3, 4. Ако искаме да изберем име, в случая Николай, и натискаме 64, буквите на 64, които съответно са на И, виждаме комбинацията от на И в имената в адресната книга. В последните обаждания имаме настройки за приети, пропуснати, изходящи и пропуснати. Това са филтри. Оставяме всички да виждаме. Във всеки един запис има подробна информация, кога, по колко минути е говорено и шорткъти за пращане на съобщения, преглед на контакта. Източниците, от които да виждаме информацията, махаме MTEL и съответно остава само Global операторът. В контактите виждаме записите, които са въведени. Натискайки върху иконката вляво, виждаме шорткътите за обаждане, SMS и имейл. Един контакт може да бъде споделен също така по редица начини. При редактирането въвеждаме данните посредством софтуерната клавиатура. Много удобно нещо е възможността да присъединим така наречения join на даден контакт с друг, писането на съобщение, последните входящи съобщения са подредени най-отгоре, като най-новите в диалога са позиционирани най-отдолу. Едно съобщение може да бъде направено в мултимедия с въвеждането посредством прилагането на дадена снимка. И клиентът, SMS клиента автоматично прави този чат мултимедиен. Писането на съобщение отново с QWERTY софтуерната клавиатура. При Landscape режим виждаме само поленцето, където се въвежда текст, докато в портретен режим виждаме и другите полета. И тук има достъп до бързи функции като обаждане, имейл, SMS, имейл, настройките съответно. Виждате колко много функции има SMS клиентът и клиентът за съобщенията.
вградения имейл клиент може да изтривате наведнъж съобщения, да ги правите като фаворити. Може да добавяте по няколко акаунта, които да се синхронизират, като всичките съобщения идват в един общ инбокс. В това отношение аз лично предпочитам Gmail повече, тъй като тук, освен изтриването, може да поставяте и табели, които се синхронизират с табелите от онлайн клиентът. Галерията снимките се подреждат в отделни папки, така както се намират на memory картата. Отначало се зарежда снимката с ниска резолюция и после с голяма резолюция. Изтриването става с задържане върху снимката. Може също така да редактирате снимката. Основните функции са кроп и завъртане. Също така може да споделяте снимката. Всички тези начини са на разположение. Изградения видеоплеер в телефона е с доста опростени възможности. Аз препоръчвам някои от по-известните плеери, налични в Play Store, в Android маркета. MX Player е доста добър. Показва субтитри и се справя с почти всички формати, XVID, DivX, MKV също. Има много опции и настройки. Съответно тук, ако имате субтитри, ги зареждате. Телефона плейва до 480p. Повече от това не може. HD върви, но доста насечено. Камерата, всякакви настройки, резолюция, качество. От тук белия баланс съответно. GPS, геотагинг информация. Превключване в видео режим. Video Quality, продължителност, ефекти, браузърът, както и във всеки един Android телефон,
с двойно почукване върху екрана автоматично уразмерява страниците и показва текстът в достатъчно голям шрифт, за да е четим. Отварянето на клипчета на флаш клипове, тъй като браузърът не поддържа флаш, става с вградения плеер. Някакъв проблем в момента с VBox. Основните настройки са достъпни от менюто. Повечето от тях са през един, два и повече клика, доста неудобно. Ако предпочитате някой от другите браузъри, може да изтеглите директно от Android марките. Настройките са всевъзможни. При VLAC SM9 има нещо, което обягва на SM2+. Това е телевизията. Колкото и да е изненадващо, качеството е доста добро. Единственото условие е да имате добро покритие с антената. Тук специално не съм убеден, че се хваща добре, но с достатъчно открито, ако седите примерно близко до прозорец, може да хванете абсолютно отлична картина. Ето дори сега се вижда добре. Аз лично съм впечатлен от телевизията. Може да правите кратки записи на това, което виждате в QVGA резолюция и да съхранявате канали. Виждате, че телевизията дори навътре в стаята се хваща отлично. Може би това е една от най-приятните изненади в телефона, освен Dual-SIM функционалността. Като добавим TV тунера, телефонът става наистина един много полезен аксесуар, не просто средство за говорене по телефона. FM радио, то за съжаление не може да ползва вградената антена, за него е необходимо да ползвате слушалки. Интерфейсът е максимално простен, поддържа RTS. При VLAC SM9 има Google Maps, но няма специализирана програма за навигация. Може да свалите такава, която ви харесва от Android марките. Google Maps, предполагам всеки един от вас го знае. Ето и до самия Android Market. Това са безплатните, най-свалените безплатни приложения.
Нещо, което е играта Need for Speed. Свалено и инсталирано. На телефона може да играете различни игри. Процесорът е достатъчно мощен, за да поддържа повечето, въпреки че някои от тях стартират бавно. Те се плейват без насичане. Angry Birds примерно зарежда доста бавно.